Здравейте! Аз съм Вася, а вие гледате Code Fashion TV. Намирам се на благотворителната гала вечер на Lions Club София Витоша. С кого ще ви срещна и какво ще видите? Гледайте видеото! Един от основателите на Lions Club София Витоша, Славка Занева. Госпожо Занева, здравейте, много ми е драго. И на мене ми е много драго и много правилно казахте. Толкова години минаха, наистина сме от основателите, повече от 12-13. Кажете, какво ще видим тази вечер? Знаете ли, аз също ще бъда малко изненадана, тъй като години наред бях в центъра на екип и всичко знаех и го приготвях. Тази вечер съм малко кът на гости, но сме дали всичко в ръцете на супер професионалната лавица, госпожа Танчето Трайкова и нейния екип сега. И се надявам и аз като вас да бъда супер приятно изненадана от това, което ще се случи вътре. Вярвам, че заедно ще бъдем изненадани всички. А знаете ли, най-хубавото е, че това в крайна сметка е един благотворителен бал, който беше прекъснат заради пандемичната година. Не трябва да се прекъсват традициите, защото хората трябва да продължават да вярват, че нали има една устойчивост и да си продължим с проектите. Това е едно от вашите мотота. Доброто така трябва да продължи. Точно така. И съветвам всички да се присъединим към тази хубава вечер. И аз ги приветствам всички. Хубава вечер. Благодаря много. Благодаря ви и аз. До мен е Искра Стефанова, която е президент на Lions Club София Витоша. Искра, здравейте, много ми е приятно. Здравейте, много благодаря за това, че сте наши гости и за интервюто, което взимате. Темата тази вечер е нощта на ангелите. Не напразно избрахме това мото, тъй като ангелите сътворяват чудеса, а ние се опитаме да ги правим с помощта на нашите дарители. За 14 години от създаването на този клуб, ние сме дарили до момента над 1 милион 800 хиляди лева. Като каузите са разнородни, предимно превенция на очните болести, диабет, онко, както и надарени деца и младежи. От една година, също така, най-голямото ни дарение е за ковиози. Ние сме едни от най-големите дарители на Пирогов, на клиниката по изгаряния. Спечелихме и една от най-престижните награди за дарители. Финализирахме закупуването на арфа за Националното училище музикално Любомир Пипков. Също така от COVID, проблемите, които започнаха през последните години, сме дарили 102 000 лева за шлемове, за разни други апаратури на първа, втора, четвърта и пета градски болници. И всъщност най-големият ни проект и най-голямата ни мечта, това е този център за млади хора, който в момента се опитаме да създадем с подкрепата на нашите дарители и цялото общество за социална интеграция и професионално обучение на младежи с физически и интелектуални увреждания. Това е едно прекрасно нещо, даже не едно дело, много. И наистина началото е дълго. Как решихте да се занимавате с това? Изобщо имаше ли личен пример, който ви потикна да започнете да се занимавате с благотворителност? Преди всичко, аз работя в една правна кантора. Ние винаги сме били социално ангажирани, независимо дали става за деца, за други фондации, за животни. И всъщност повечето от хората в този клуб, дамите, са ми приятелки от дълги години. И затова в последните две години, всъщност, аз съм от една от най-младите членове в това сдружение. Но тази кауза ми е била винаги при сърце и аз винаги съм се отзовавала и в лично качество, и като Lions, и като правна кантора винаги. А какво предстои да видим тази вечер? Има ли някоя кауза, която, да кажем, сте приели повече на сърце от останалите? Да, това е създаването на този център, който ви казах, за деца с увреждания. Всъщност, ние събрахме много пари първо за училището Луи Брайл, оттам започна всичко. Този проект заедно с Министерството отпуснаха 264 000 лева и реално погледнато 1000 квадратни метра вече са изремонтирани. Сега тази година искаме да съберем, който може
може с финанси, който може и материално, било то с шкафчета, маси или каквото и да, за да могат там да се направят зала за рехабилитация, ресторантьорство, различни видове дейност, която тези млади хора могат да по някакъв начин да се развиват и да бъдат самодостатъчни. А и също така в този процес се срещнахме с една много интересна дама, която е светът на Мария Цецка Караджова. Всъщност тя от много години е реализирала нещо подобно и всъщност ние се включваме към нейната кауза за една кухня надежда. Ще дарим и там 52 000 лева и каузата продължава. Много благодаря, желая хубава вечер и успех. Благодаря ви и аз. Елена Кристиано. Много ми е приятно, че сте в ефира на Code Fashion. Привет! Благодаря ви за поканата. И аз благодаря. Кажете за вас какво е изобщо тази организация, каква е вашата роля? Аз съм един от членовете на Lions Club София Витоша. Причината да членувам в този клуб първо е благодарение на мои приятелки, които са много активна част в този клуб. Харесва ми дейността на клуба, защото в този клуб конкретно членуват повечето са дами, както казвам, приятелки. Това са изключително активни личности. Имаме много хубави каузи, истински каузи, които всяка година подкрепяме и развиваме. Така че за мен, освен че е също част от моята социална дейност, също така е и много приятно да посещавам клуба заради хората, които членуват в него. Какво предстои да видим тази вечер? Има ли някоя кауза, върху която така усилено работихте през изминалата година? Ами няколко са каузите. Нека да оставим това да бъде момент на изненада. Това е за мен един от... Аз съм член на различни организации, в различни клубове членувам, обаче нашия клуб е винаги с много инициативи и те не винаги са само една. Така че тази вечер нека да оставим това да бъде и елемент на изненада. Предстои да видим. Много благодаря. Желая ви хубава вечер. Благодаря и на вас и в навечерието на празниците ми позволете да кажа на зрителите на Code Fashion весели празници и светла Коледа. И аз благодаря. Това до мен е Цвети Спиридонова. Здравейте, Цвети. Здравейте, радвам се да ви видя. Аз вас също. Кажете какво ви свързва с Lions Club? С Lions Club, освен на изключителното вдъхновение, което тези хора носят от себе си с това, което правят, ме свързват и много приятелски чувства. Така че мисля, че с голямо удоволствие приех поканата им да бъда с тях тази вечер. Какво предстои да видим тази вечер? Има ли някоя кауза, която е по-при сърце за вас? Всъщност аз съм впечатлена от избора им за тази вечер, а именно да дарят на децата с нарушено зрение, т.е. на незрящите деца, частица, възможност да се развият допълнително. Знаем, че когато природата или Господ ни лишава от една сетивност, трябва да се научим да чувстваме с други сетива и мисля, че тези деца ще почувстват със сърцата си, които са много по-изострени, вероятно, добрината, която ще им донесе тази вечер под формата на възможността да се научат да работят различни неща. Доколкото разбрах от инициаторите, сумите ще бъдат насочени към оборудването на помещение, в които децата да учат различни форми на занаят, което е прекрасно. Ще развият и ръцете си, освен сърцето, което вече е вдъхновено. Абсолютно, това е толкова, толкова прекрасна инициатива, наистина. Вие самата имате ли личен пример, който ви потиква да се занимавате с благотворителност? Ами аз съм лекар. Мисля, че лекарите ежедневно правят някаква форма на благотворителност, най-малко със съпричастността, която имат към страданието и болката на останалите. В съвсем личен план, разбира се, това е моя баща, който ме научи от малка, че е всъщност много прекрасно да даваш и че много е хубава молитвата
Господ да ви дава, за да може и вие да давате. Продължавайте да давате. Много ви благодаря за тази вечер. Дано да всичко да е много прекрасно за вас. Ще. Хубава вечер. Мерси. С госпожа Ташкова. Госпожа Ташкова, много ми е приятно. Здравейте! Кажете, от колко време сте в организацията и изобщо какво ви свързва с тази прекрасна инициатива? В организацията съвсем официално съм от 3 години, мисля. Но съм техен приятел много отдавна. Подкрепях почти всяка инициатива, която така те инициираха. И след което изникна това предложение аз да стана техен член, и аз, разбира се, приех с огромно удоволствие. Какво предстои да видим тази вечер? Тази вечер ще събираме средства за поредните инициативи на Lions Club. Тази вечер ще има благотворителен търг, тази вечер ще има благотворителна томбола. Така че нека отворим сърцата си, нека бъдем добри. Нека да помогнем на хората, които имат нужда. До мен е София Борисова. София, здравей! Здравейте! Много ми е приятно. Кажи, какво те свързва с Lions Club София Витоша? Ами, последните, може би, 4-5 години, аз не пропускам тяхно събитие. Страхотни са и наистина адмирации за това, което правят, защото каузите са благотворителни и наистина помагаме всички ние, които сме тук, на тези, които имат нужда. Какво според теб ще видим тази вечер? Има ли нещо, което очакваш самата ти? Ами, освен на ангелско настроение, очаквам да съберем повече пари от всеки друг път и, разбира се, много забавления. Най-важното. Кажи обаче, имаш ли някакъв личен пример, който пряко те свързва с това да искаш да се занимаваш с благотворителност? Освен модата, разбира се. Да, аз помагам на доста хора въобще в работата си извън нея. Също така, всяка година правя рокли на деца от детски домове, защото и те искат да бъдат абитуриенти и да бъдат страхотни. И наистина е много мило и за мен е голямо удовлетворение, защото винаги когато подаваш ръка на този, който има нужда, това е най-голямото щастие, което можеш да получиш. Това е една прекрасна инициатива. Аз пожелавам много успех и много хубава вечер. И аз благодаря. Това до мен е Владо Димов. Владо, здравейте! Здравейте! Какво правите на това събитие? С какво ви свързва изобщо организацията? Ами, дълги години работим с Lions Club заедно, съвместно. Както те ми помагат в някои мои проекти, когато аз създавам песни, така и аз участвам в тяхни мероприятия благотворително. Тази вечер съм поканил и един мой студент, една прекрасна дама Ивета Петрова, която ще пее, ще бъде на сцена и ще покаже своите гласови възможности. Много красиво пее, така че всички гости ще се възхитят на нейните качества, които има. Предстои да видим, това е прекрасно. Какво друго очакваме да видим тази вечер? Нещо по-интересно? Нещо по-интересно, в личен план има една песен, която се казва Цялата любов и мисля тази вечер да изпее на живо пред всички членове на Lions Club. Ще пее и аз на една сцена. Също аз съм музикант, преподавател в Национална музикална академия, професор Панчо Владигеров. Това е нещо, което аз мога да даря на клуба, на Lions Club, така че това е от мен нещата, които мога да допренеса за една прекрасна вечер. Прекрасно пожелавам да бъде. Предстои да видим. Благодаря, успех на вас. Мерси. Благотворителната вечер, нощта на ангелите на Lions Club София Витоша. Добре дошли, скъпи приятели, приятели на Lions Club Витоша София.
Аз съм Евелина Павлова, за мен е изключителна чест да бъда водеща на това събитие, събитие на добротворството. Не случайно ми избрано това мото. Ангелите са тези, които правят чудеса. А ние се опитваме да ги сътворим с ваша помощ. За своето 14-годишно съществуване, Lions Club София Витоша е реализирала каузи за 1 800 000 лева, изразени в финанси, труд и предмети. Ето ви. Приятели и благодетели, оценяваме високо това, че сте отделили от своето време средства, за да ни подкрепите. Благодарим и на тези, които се включили като дарения. Наистина оценяваме да благодарим. А сега давам думата на настоящия председател, госпожа Есена Бешарова. Допълнение за това, което каза Амелия, ние сме един от най-големите спонсори на Пирогов, на фирмата с Бугарени. Благодарение на вас, хората, които ни вярват и подкрепят, добихме самочувствието, че можем повече. От години планираме и работим за изграждането на детски лайн център за социална интеграция и професионално обучение на младежи с физическа и интелектуална увреждания. Това е един голям проект, изключително сложен, с много проблеми и бюрокрация, но вече имаме позитивни индикации, че проектът ни може да се осъществи и първите стъпки в тази посока вече са факт. Съвместно с ръководството на училище за незрящи деца УИ Браил разработихме идеен проект, който беше одобрен от Министерството на образованието и бяха отпуснати 264 000 лева за строително-ремонтни дейности. Преди по-малко от месец ремонтът на приземния етаж на училището от 1000 квадратни метра се включи. Тепърва предстои неговото оборудване и обзавеждане. Предвижда се да има кабинет по ресторантьорство, брандиране, керамика, такачество и шивачество. Предвидени си помещения за трудова рехабилитация, кинезитерапия, музикотерапия и стая за почивка. Си с Джуджи. Джуджи, здравей! Здравей! Кажи. Много, като ви видях, така ми стане много приятно. Ей, че хубаво! Кажи, какво те свързва с Lions Club? Първо, аз съм един от първите членове на София Lions Витоша. И тук ме свързва естествено приятелството. Сега има скъпи за мен хора и не пропускам тяхно събитие. Това е прекрасно. Имаш ли самата ти личен пример, който да те потиква да се занимаваш с благотворителност? Личен пример не бих казала, че имам. Просто смятам, че дядо ми, моя всъщност прадядо, бил казал, защото аз не съм била тогава родена, за да знам, че човек, когато има, трябва да го споделя. И аз смятам, че това е много важно, затова дори малко да е, когато споделиш това, което имаш, то се умножава. И правиш и нещо хубаво за други. Наистина смятам обаче, че не трябва това нещо да се афишира, не трябва да обясняваш колко си добър, нали, колко си благотворителен. Такива събития обаче са чест човек да участва в тях, защото каузите наистина си заслужават. Аз като наистина като човек, който познава хората от клуба, знам, че всичко, което правят, го правят от сърце и наистина отива там, където трябва и помощта е реална, истинска и на време. Абсолютно. Кажи, какво очакваме да видим тази вечер? Защо как очакваш ти самата да протече за теб? Вечерите на организирани от клуб София Lions клуб София Витоша винаги са много забавни, много топли, много приятни. Естествено, томбулата е едно от най-интересните неща. Като не трябва да забравяме, че купувайки си билетчета за томбулата, ние пак участваме за дадена кауза и се събират пари по този начин. Естествено, томболите са това, което така дига публиката и търговете, които се правят, защото наистина има много специални неща, които пак можеш да давайки да получиш. Кое ти е на теб любимото мото, специално говоряки за такива каузи, изобщо за благотворителност? Какво искаш ти самата да оставиш като послание?
Ами, наистина, не знам, за мото не съм си мислила, честно казано, но това е, ако имаш, ако си дал, има една песен, между другото, сега сетих на Емил Димитров, ако си дал, значи не си живяла на празно. Много ти благодаря, жива ти да имаш хубава вечер. И аз пожелавам всичко хубаво на любимата ми Кот Фешън. Ама гледайте и Кот Хелт. Това до мен е Невси или Невена. Невена, здравей, много ми е приятно. Какво те води в България и изобщо какво те води на това събитие? Кажи, как преминава за теб вечерта? Ами, много ми е приятно, че се запознахме, първо да кажа. Вечерта е наистина доста интересна за мен. Какво ме доведе до нея е всъщност специална покана от моя лична приятелка, която ми спомена за Lions Club. И тъй като доста години се занимавам с благотворителни цели в други части на света, ми беше доста интересно да видя как се случват тези събития тук в България. Изключително впечатлена съм от желанието на дамите да са включени в такива каузи, защото те са водещи за нас и трябва да помагаме един на друг, така че за мен събитието беше доста изненадващо и се надявам да мога да съм по-полезна сега с моето завръщане в България на такива каузи за бъдеще, защото в крайна сметка, ако ние не помагаме един на друг, няма кой да ни помогне и няма други варианти за решение. Абсолютно е така. Сравняваш събитията обаче с събития, които са по цял свят. Разкажи ми, къде си била по света, какво правиш изобщо в живота си, с какво се занимаваш? Ами, интересно е, че всъщност такива събития съм, на такива събития съм присъствала в различни части на света. По принцип живеех в Чикаго за последните 20 години. Всъщност се завърнах в България сега преди по-малко от 4 месеца. Така че за мен тези събития са новост тук на наша територия, но като цяло съм работила с събития, свързани с Looking Glass Theater в Чикаго, Ronald McDonald House, по-големи корпорации, в които винаги сме помагали, било то за деца, било то за животни. В бизнеса ми, с който съм се занимавала, нещата, които правихме, бяха, например, 30 дена до Коледа, в които всеки ден сме правили различни дарения. И в общи линии работя с доста хора. Аз съм фризьор по професия, от което много се гордея. И мисля, че ние като такива професионалисти докосваме хората по най-различен начин. Успяваме да се докоснем до тях физически, но и много добре знаем за какво, с какво всеки един от тях може да бъде полезен. И всъщност, моето желание е да продължавам да помагам по какъвто е възможен начин и сега в моята собствена страна. Казваш обаче, че си се завърнала за постоянно в България, което какво означава? Че вече ще си имаме фризьор Невси някъде тук наблизо или какво? Ами, да, нека това да остане за сега като план. Имам доста интересни планове. Да, завръщам се. Това ми беше мечта от много време. Това е моя personal, така да се каже, legacy, нещо, което много отдавна искам да направя. Да се върна в собствената си родина. Защото правих доста в чужбина за други хора по света и мисля, че е време всеки един от нас да погледне откъде е излезъл, къде са корените му и да направи най-доброто за родината си. Аз много ти благодаря за това, че запознахме и за интервюто. Хубава вечер! Благодаря ти много и на мен също.